вие гледате на Русо. Днес играем с един мой приятел на Roblox. А той вече избрал игра. Айде. Да започнем. Съм правил видео, нали? Вече правя. Как е излизало това нещо? Не знам как е излизало. Ето го приятелчето ми. Родне, да съм правил видео, сори. И може да не ми пишете кога се правим видео на групата. Става ли хора? Извинявай, че така ви казах. Но просто не мога да си донеса телефона навън. Ако някой иска да чатваме в Roblox или в Roblox или някъде друга, аз се казвам в Roblox в други игри или в Brawl Stars, аз се казвам в Brawl Stars, много смешно име. Пешо или може и можем да играем по Roblox, където се казвам Munir 2626. Ако искате, имате ми името, станете ми приятели и излизате, като той е този чичак. Ето хабибчето ми. Хабибче умра с мен. Да, хора, ако ми даха да излизам навън с телефона, щях тотално да правя видео, но не ми дава. Какво се случи? Аз съм тотален нов в тази игра. Това става ли да не ме обиждате? Айде, взехме чекмънчето и... Ако той е по-смешителният чак е про, не е така. Но че аз съм по-добър от него в Roblox. Няма парово да правя сега. Айде, ела тук дечичак. Колко малме съм? Дин. Научите, ако искате игри на други, вече не мога да правя, ако начало вече не мога. С хора вече не мога да правя тия игри, но ако искате да правя други. Може да вземем и да не има още време, но може... И после време. То чак винаги ми звъни. После се говоря с тебе. Да, похоже, много извинявайте, че късвам играта. После... Баден бахки мак.
Та ги и И това се бъде за днешното видео. Лайкнете се и абонирайте се към банката. И чао!